Какво ще играе? Не, какво ще играе? Аре, бе! Аре, бе! Аре, ма, бърке, Браво, Дано! Аре, бе, купи на пак си викал. Къде ме пласа, за всичко лоса. Аз се кефи, че ще мога игра. Какво чакате камерите, пускате дръмма? Децата бягат, че там децата. Давай, деца! Чакай. Що тъй се виждате? Отблизо вие да се вижда. Що тъй? Чакай. Нищо не съм шипнала. Не ми канам. Брачет, тя е на зумна. Милене! Много тъй взе да се тако, да се вижда. Брачет! О, ти си я дала до край. Няма да я даваш нататък. Нищо не съм пипнала. Песов, я стъй, че Сигурно е чакожеско. Чакай, аз ще го повторя да са първи. Сега вече, сега бе, да се повтори. Тана злака, ще Бойка злака, ама виждал съм и по... Я ти не рекаш пачи? Джигарилка. Давай, Милена! Како фата си вещу? Дай, Брачет! Милено, дай! Пуно фата бе! Помпа, Брачет, помпа! Брачет, помпа! Всеки си, мамо, всеки се хвърли! Да има малко място за водата да... Приличайте! Ай, играй сега, идеш! Помпа! Брачет, помпа! Помпа! Давай, Дано! Тъс Марина, само тя ли ще играе? Така? Уж не злака я? Ах ти, скрити таланти има! Брачет, сега тук! Стой, стига! Дай, Дано! Давай, иди го пусти, играй си, кажи им как се прави! Я стоя, тя ще се снима. Гошо! Гугуш! Зунга вече са нива са общини. Аре, Вико, гад! Адиге! Я се прегърнете малко ви двамата, мо! Я се прегърнете бързо! Така? Аре, Маричо! Аз си държах, бе! Не стига ви толкова!